Здравейте, фенове на кетча, вие сте с Христоф Линк. Изминалата седмица беше вероятно най-урата в историята на този спорт от години насам. Станахме свидетели на завръщания, които никой не очакваше, и на титли, които смениха притежателите си в 3 различни компании. От емоционалните моменти в WWE до историческия триумф в AEW, днес ще прегледаме всичко хронологично. Затегнете коланите, защото започваме от разбиване в петък вечер. Седмицата започна ударно в Атлантик Сити, с първото появяване на Сами Зейн като неоспорим шампион на WWE. Зейн откри шоуто с промо, в което се нарече последният истински добър човек, с такава тениска излиза напоследък, и благодари на феновете за подкрепата, въпреки че ги обвини, че са го свирквали през последните месеци. Празненството му обаче бе прекъснато от Коди Роудс и Джей Усо. Изпълняващият длъжността генерален менеджер Адам Пиърс обяви, че Зейн ще трябва да защитава титлата си още в понеделник в първична сила срещу победителя от главния матч на вечерта. В самия главен матч видяхме зрелищен сблъсък между Роудс и Усо. След оспорвана битка и размяна на финишери, американския кошмар успя да приложи Кросроудс и да си подсигури реванш за титлата. Друг акцент от вечерта беше защитата на титлата на AAA в полутежка категория или така наречената Cruiserweight титла. Рей Феникс и Ел Хихо Дел Викинго изнесоха истински спектакъл, изпълнен с невероятни акробатики. В крайна сметка Феникс задържа златото си след Mexican Muscle Buster. При жените отбора на Джейд Каргил, Биф Фап и Мичин победи Шарлот Флеер, Тифани Стратън и Челси Грин, като Каргил тушира Грин след своя финишър Джейдът. В събота вечер фокусът се премести към Мексико и шоуто на AAA. Голямата новина тук беше официалният дебют на бившия световен шампион на WWE Демиан Прист. Прист, представен лично от генералния менеджер Рей Мистерио, обяви на испански, че не е дошъл за да създава приятелства, а за да доминира в AAA и да преследва всички титли. В женската дивизия Лейди Шани постигна огромна победа на шампионката, така наречената Рейна де Рейнас шампионка Флеймър, в матч без заложен пояс. Победата дойде след намеса на Ла Каталина, която отвлече вниманието на Флеймър или Фламер, както искате я наречете. В същото време, появата на Лейди Шани сега не е случайна, тъй като скоро в WWE 2K26 играта излиза сезон 4 на Ringside Pass, където е включена Лейди Шани и като нищо тя ще вземе титлата от Флеймър в най-скоро време. Очаква се, мисля, че на 22 юли да излезе това DLC. Шоуто завърши с хаос. Матчът между Ел Фискал и Абисмо Негро Джуниор беше прекратен, след като наскоро реформираната фракция Лос Перос Дел Мал, водена от Кармен Петрович, нахлу ринга и брутално атакува Фискал. Рей Мистерио по-късно потвърди, че следващата седмица на шоуто ще присъстват както Демиан Прист, така и Доминик Мистерио. Понеделник вечер в Чикаго ще остане в историята. Първична сила започна с шокираща атака. Гюнтер преби Коди Роудс зад колисите, като го заби във вратата на кола и го просна през маса. Това направи Коди неспособен да се състезава в обявения матч за титлата срещу Сами Зейн тази вечер. Всъщност понеделник вечер. Адам Пиърс прекара цялата вечер в търсене на заместник, а изненадата дойде от Ник Аудис, който обяви, че е намерил опонент. И тогава залата избухна. CM Punk се завърна в родния си град. В емоционален и интензивен главен матч Пънк успя да победи Сами Зейн и да стане новият Undisputed шампион на WWE, слагайки край на краткото царуване на Зейн. Освен това, фракцията Division в състав Брон Брейкър и Остин Тиъри си върна световните отборни титли след победа над Street Profits. Ключовият момент тук беше намесата на Максин Дюпри, която удари Анджело Долкинс под пояса, затвърждавайки своя хил търн и очевидно присъединявайки се към Division фракцията. Имаше нужда от някакво разнообразие тази фракция, защото беше станала изключително гадна за гледане. Жалко за хора като Брон Брейкър и Бронсън Рийд, които можеха да получат доста по-добри изяви. Солрука също запази своята интерконтинентална титла при жените след победа на Ракел Родригес, благодарение на помощ от Io Sky. Вторник вечер в NXT беше посветена на бъдещето. Кендъл Грей защити успешно титлата си при жените срещу ветерана Нати Нейтхард в техничен сблъсък, който завърши с нейния финишър Shades of Grey. След мача напрежението ескалира, когато Грей бе заобиколена от Лола Вайс, Келани Джордан и Кали Армстронг. Вечерта определи и нови претенденти. Шон Легаси и Дориан Ван Дюкс спечелиха фатална четворка за отборните титли. При жените новобранката Лейла Дикс шокира всички, като спечели матч с 4 участнички за правото да се изправи срещу Зария за
North American титлата при жените. Друг голям момент беше завръщането на Шон Спиърс, който атакува Ник Ованс с стоманен стол след неговата победа на Чайло Хил. Също така разбрахме името на мистериозната нападателка от миналата седмица, Ники Блекхарт. Името й в NXT ще бъде Рейна Волкан. Интересно име, как са го избрали, не знам. WWE напоследък имат странен избор на имена. Седмицата, нашата седмица, защото ние правим обзора обикновено в четвъртък, седмицата приключи с грандиозното шоу Beach Break на AEW, точно по тази причина, за да хванем и шоутата на AEW. То се проведе на открито в Флорида. В главния матч, пред който беше поставен ултиматум всичко или нищо, Кени Омега победи MJF, нещо, което прогнозирах в предното видео, за да стане за втори път световен шампион на AEW. Ако Омега беше загубил, той никога повече нямаше да има право да претендира за титлата, нещо, което беше ясно, че няма как да се случи. Матчът беше истинска класика, в която Уил Оспри попречи на MJF да използва диамантения пръстен, а Омега завърши битката с One Winged Angel. Преди това станахме свидетели на друга смяна на титла. Кайл Флечър победи своя бивш най-добър приятел Коносуки Такешита, за да стане новият International Champion на AEW. Легендата Мик Фоли се появи за първи път по TBS от 32 години насам, за да интервюира новия шампион, но бе прекъснат от Дон Калис. При жените Уиллоу Найтингейл се завърна триумфално след контузия и спечели казино Гаунтлет матча, осигурявайки си матч за титлата срещу Текла на предстоящото Pay-Per-View Redemption, което ще се проведе през юли, т.е. този месец, да. На 20 кой юли беше, ще ви излъжа. В друг матч Уил Оспри и Джон Моксли, вече като официален екип под името Deet Riders, победиха The Workhorsemen. Така че, приятели, това беше една седмица, която промени пейзажа в кетча из основи. Пънк и Омега отново са на върха. Демиан Прист е вече в Мексико. Колко ще го държат там и каква роля ще му дадат. Нищо чудно той да е противник на Доминик Мистерио в една от вечерите на Трипълмания, където знам, че и в двете вечери, за първи път най-голямото шоу на Triple A ще бъде с две вечери, и в двете вечери мега титлата ще се защитава. Младите надежди в NXT напират за слава. Кой според вас беше моментът на седмицата? Напишете в коментарите и не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за Христов Ринг, за да не пропускате нищо важно от света на професионалния кетч. До следващия път!